България със своите 111 000 квадратни километра площ заема едва 23% от Балканския полуостров. Най-ранните свидетелства за човешко присъствие по земите на днешна България датират от преди 200-100 000 години преди новата ера, или от така наречената епоха на Палеолита. Към 5-то хилядолетие преди новата ера в североизточна България процъфтява култура, която създава производство на най-различни златни украшения в Европа и в света. От античността до тъмните векове по земите на днешна България се развиват културите на траките, древните гърци, келтите, готите и римляните. Шепа земя, а толкова история. И не само. В България се намират едни от най-святите места в света, най-мистериозните, най-енергийно заредените. В нашите планини идват хора и монаси от цял свят, за да заредят своята енергия. Шепа земя, а толкова истории, за жалост повечето неразказани. Ето защо, освен нашите подробни видеа, ще ви предложим и такива с по-сбита информация за важни и интересни места в България. Защото нашата история трябва да бъде разказана и да продължи да съществува. Ако сте на същото мнение, може да се включите в нашата инициатива и да ни помогнете, като споделите това видео. Нека започнем с нещо интересно и разгледаме едни от най-мистериозните места на България. Може би сте чували или не за селото, изоставено за 24 часа. Зловеща история, която и до ден днешен търси своят отговор. Дали жителите на това село са побягнали панически от нещо и са били прекалено изплашени, за да се завърнат повече там? Дали въобще са останали живи? Говори се за извънземно похищение. Или просто това е поредното обезлюдено село в нашата мила родина? Нека разгледаме фактите и историята. Село Бомалча. Към 1934 година. Населявано едва от 21 жители. В днешно време няма население. То дори не съществува на картата. Къщите са обозначени като прилежащи към село Могилите. Ако трябва да сме малко по-конспиративни, дори самото име звучи зловещо. Бу, мълча, като нещо ме плаши, но си мълча. Дали с името местните не са искали да кажат нещо, или е просто едно нагласене на фактите? Споделете ни в коментар какво мислите. През 60-те години всички жители на селото изчезват мистериозно. Сякаш просто в един ден всички са напуснали, оставяйки цялата си покъщнина и битие там завинаги. Никой няма представа защо. В една от къщите е открита маса с подредени прибори. Така сякаш всеки момент семейството се е готвило да сяда да се храни, но кухненските столове били разбутани. В друга къща открили ракла, пълна с ценни предмети. Старите кревати стояли застлани с одела, изгнили във времето. Селска плевня все още стои залостена с старинен катинар. Явно е, че покъщнината тук е изоставена. Детско креватче застлано с слама. Детско коритце от 50-те години. Дори детски обувки свидетелстват, че тук е имало живот. Всички къщи са изоставени с покъщнината си. Какво и защо се е случило с жителите на Бомалча, вече над 50 години остава загадка. Дяволският мост. Днес село Дядовци, което се намира след Дяволският мост, е напълно изоставено. Местните хора твърдят, че мястото е много мистериозно и страшно. Повечето хора говорят, че на мястото на Дяволският мост преди години е имало римски мост, който е бил разрушен. По нареждане на султан Селим I, той е възстановен. Това е доказано научно, че не е истина. Всички извършени проби на Хоросана с радиоизотопното изследване се оказват напълно идентични. Тоест, те са, така да се каже, от едно тесто. Цялата скрепителна смес от основите до най-високия свод е замесвана в един и същи момент от време. Този момент от време се оказва, че е бил през първата половина на 3 век, след раждането на Христос, или 200-250 години от първото хилядолетие. Така отпадат всякакви версии, че мостът е бил събарян или се е самосъборил. Измисли се и твърдението, че султан Селим I, който в последните си години и без това боледувал тежко, бил разпоредил възстановяването му. Радиоизотопното изследване категорично показва, че към днешна дата мостът в своята си цялост е на възраст минимум от 1770 години. Много митове и легенди се носят за появяването и наименованието на моста, а местните не смеят да замръкват в близост до него. Според една от легендите, дълго време никой не можел да построи мост над буйните води на река Арда. Млад майстор обаче бил твърдо решен да го направи. Мъчил се ден след ден, но не можел да затвори моста. Тогава самият дявол му разкрил тайната как да построи моста, но му поставил и условие. За да бъде мостът вечно здрав, трябвало да изобрази лика на сатаната, който да бъде хем видим, хем невидим. Друга легенда за името на моста разказва за млада девойка от селото Дядовци,
която искала да се спаси от турците, като скочи от моста и сложи край на живота си. Когато преследвачите изстигнали до моста, видели самият дявол. Конниците, ужасени, се втурнали обратно, а момата се спасила. Някои хора твърдят, че върху един от камъните на моста има отпечатък от стъпката на дявола. Този отпечатък бил оставен при една от разходките на Лукавия по моста. Според това предание, самото място носи нещастие и смърт на всеки, който се доближи. Местните споделят не само, че в определен момент от деня може да видите самия дявол, но и че може да го снимате. След множество фотографски опити, журналист открил, че ликът на сатаната се получава от отражението на моста и скалите във водата. Като при отразяване на арката се оформя окръжност. Образът на дявола се появява при определено разположение на слънцето за 1 час на ден. Дали това е просто случайност, развинтено въображение, или е поредната българска мистерия, в която има нещо повече, за сега оставяме на вас да прецените. До тук можем да кажем, че споделихме няколко малко мистериозни и страховити истории. Това, за което следва да ви разкажем, сме сигурни, че веднага ще ви провокира да потърсите информация в Google. Говорим за пирамиди в България, разпръснати почти из цялата територия на страната. Едни от най-известните са Мелнишките пирамиди. Те са най-мащабни и една от най-посещаваните туристически забележителности в България. Разположени са в подножието на югозападната част на Пирин планина, в околностите на Мелник. Представляват скални образования, които са разположени на площ от 50 квадратни километра. Мелнишките пирамиди са обявени за природна забележителност през 1960 година. Условно се делят на 3 дяла – Мелнишки, Карлановски и Роженски пирамиди. Представляват уникално природно образование, привличащо посетители от цял свят. Смята се, че тези пирамиди са възникнали от процеса на ерозия на глинената почва. Пирамидите са в процес на оформяне и външният им вид и форма се променят с течение на времето. Тези приказни природни скулптури имат най-различни форми и очертания, наподобяващи скални минарета, алпийски хребети и върхове, обелиски, египетски пирамиди, готически храмове и други. Особено интересни са 4-те пирамиди край село Карланово, Благоевградска област, които приличат на обелиски, високи над 100 метра, с голи отвесни склонове и недостъпно теме, покрито с тревна растителност. Може би сте гледали нашето видео за една от най-мистичните планини в света – Кайлаш. За нея също се смята, че е естествена пирамида. С невероятната си енергия привлича поклонници от цял свят. Ако темата ви е интересна, може да намерите видеото в канала ни. Възможно ли образованията по нашите земи, появили се по естествен път, да са силно енергийно провождащи източници, свързани с недрата на Земята или проводник на космическа енергия? Остава отворен въпрос. Хора, посетили тези обекти, споделят, че енергията там е невероятна и след посещение се чувстват жизнени и заредени с невероятен тонус. И все още, докато сме на темата, ще ви споделим за една древна забележителност на нашата територия. Ако искате да се докоснете до нещо, което е на 40-50 милиона години, то тогава Кърджалийските пирамиди определено са вашето място. Те са разположени източно от град Кърджали. Пирамидите се намират на ридовете Каяджик и Чуката в източните Родопи. Формирали са се преди близо 40-50 милиона години, когато източните Родопи са били морско дъно. Да, представете си, че ходите по дъното на морето, защото преди милиони години то било точно такова. Красивите скали са се образували от утаена вулканична пепел. Природата е сътворила причудлива колекция от скални късове, наподобяващи човешки фигури, коне, птици и обелиски. Някои фигури лесно се рушат, защото са изградени от чисти туфи. За разлика от тях, тези скали, в които има и метални примеси, са значително по-здрави. Най-интересна е скалната група в каменената сватба или каменна сватба, която се намира близо до село Зимзелен. В тази група се намират фигури с височина до 10 метра, наподобяващи хора, животни и други. Според научните хипотези, в каменената сватба е започнала формирането си вследствие на подводна вулканична дейност, от която са се образували скалите, риолитови туфи. По-късно, след като морето се оттеглило, скалите били изложени на въздействието на дъжд, вятър и слънце. Именно тези стихии оформили днешните им форми. Интересна е легендата, която се разказва. Местен момък залюбил девойка от съседно село. Само сините очи светели на забуленото й лице, което никой не бил виждал. Залинял момъкът за прекрасните очи на девойката. Тогава баща му отишъл в селото и успял да й откупи за гърне пълно с жълтици. Дигнала се голяма сватба и шествието с момата тръгнало към Зимзелен. Изведнъж духнал вятър, отвял кърпата и открил лицето на булката. От красотата и свекърът занемял. Нечестиви мисли минали през главата му. Тогава се случило нещо страшно. Цялата сватба за миг се вкаменила. Останал само младоженеца, вцепенен от мъка и ужас.
Замолил той вятъра да вкамени и него. Молбата му била чута. В краката му останала жива единствено малката локва, образувана от сълзите му, която съществува и до днес. Интересно е, че самите фигури не са едноцветни. Това се дължи на наличието на различни метални оксиди. В Кърджалийският регион се намира и друго интересно варовиково образование – каменните гъби. Образували са се преди милиони години под въздействието на влагата и вятъра, който им е придал причудливи гъбени форми, но с гигантски размери. Няма как едно такова видео да мине без споменаването на Царичина. Дупката в Царичина ще остане в българската история като една от най-мистериозните загадки, като започнем оттам дали всъщност това не е една от най-големите измами, да стигнем до въпроса дали наистина са каснали извънземни в Царичина. На 30 км северозападно от София се намира село Царичина. Местните жители наброяват едва 40 души, повече от които пенсионери. В студената утрин на 6 декември 1990 година в центъра на селото спират военни автомобили и багер. За няколко часа на това място е скопана дупка с дължина 15 метра и дълбочина 2 метра и половина. Това е старта на операция Слава под ръководството на генерал Минчев. Разкопките на обекта продължават 2 години и половина. Изкопан е спираловиден, отвесен тунел с над 160 метра дължина. Това е една от най-секретните мисии, в която се търсят останките на прачовека, или както други казват, първият човек, който е двуполов. Цялата операция е обвита в мистерия. Странни смъртни случаи, а накрая дори е прекратена в рамките на часове. Всички архиви по случая са засекретени, а след това изчезват. Ако случаят ви е интересен, можете да изгледате нашите 2 подробни видеа по темата, които се намират в канала ни. В края на това видео ще си позволим за пръв и може би последен път личен коментар. В крайна сметка целта на канала е да представя безпристрастно интересни факти, истории, митове, легенди, знания и прочие. Историите, забележителностите, митовете, легендите и други подобни са културно наследство на един народ. Те са били тук преди нас. Някои са се сътворили докато сме били тук, но всички те ще останат след нас. Наш дълг е да ги съхраним. А единственият начин да го направим е като ги разкажем и покажем на повече хора. Не спирайте да показвате, разказвате и научавате все повече и повече от нашия фолклор. Само ние, българският народ, можем да съхраним историята си. Благодарим ви за активността в канала и за това, че ни подкрепяте. Помогнете ни да разберем, че това, което правим, е важно за вас, като харесате това видео и го споделите. Ако съберем 3000 харесвания, това ще е сигурен знак за нас и веднага ще започнем работа по второ такова видео.